Здравейте от ledkrужки.com. Днес ще направим един тест да видим как се представя K6C, нашият най-добър модел, срещу една ксенонова кружка в ето този фар от Audi A6 C6. Сега ще монтираме ксеноновата кружка, ще я светна с помощта на този уред и ще ви покажа на стената как изглежда лъча от една обикновена ксенонова кружка. Така, ето ни обратно. Ксеноновата кружка е монтирана на мястото си. Може да видите. В момента работи на 40 вата, абсолютно загряла се и така изглежда. Обърнете внимание широчината на лъча. Нарочно ви казвам, тъй като просто искам в последствие да сравним с LED кружката. И сега отивам да го измеря с уреда. Настройвам го на максимално. Да видим колко долу-горе дава като луксове. Значи, ето я най-ярката точка, както обикновено на чупката точно, 1450 лукса. Сега слагаме K6C, тая прекрасна LED кружка, и да видим ще има ли разлика или не. Ето ни обратно, LED кружката е монтирана във фара. Оставили сме нарочно да загрее, работило е може би вече едно 10-15 минути. Идеята е да достигне работната си температура и разбира се да даде малко шанс на ксенона. Само ще ви покажа, за да сте сигурни. Ето е монтирана. Стойностите вече не падат на уреда. И обръщам да видите. Просто няма нищо общо. Нарочно ви казах преди малко да видите широчината на лъча. В момента започваме някъде от тук и приключва ето тук. Буквално не мога да го хвана на камерата. Като ксенона тук вече беше супер блед, едвам да ловим, а тук вече сами виждате за какво става въпрос. Естествено, мерилото ни трябва да е поне нещо истинско, а именно поне този специален уред. Поставяме да видим има ли някаква разлика. Ами, май има. Малко. Дори няма нужда повече да търся друга точка. За протокола, това са 4110 лукса. Не са 411. Така че до всички, които предпочитат ксенона и които плюят по LED кружките все още, това видео дано да ви помогне да ви убеди, че вече технологиите са развити и няма нищо общо спрямо това какво беше леда преди 5-10 години. Тук говорим за наистина качествени неща, като разбира се, моля ви не си купувайте кружки от 20 лева, защото ефтиното винаги излиза скъпо. Ако имате нужда от помощ с избора на вашите кружки, посетете нашия сайт, звънете ни на телефона, насреща сме. Това беше всичко от нас и до нови срещи!